на всичър сайт. О, как го дари, това е фога направил, чето е. Айде, ето в гараж, кайде това направи много сега гаря на скоро. Малко повече, по-малко техника, нова техника в кара в той хор, леле. Е, че една нова техника в кара, защо на хвърлянето е, че много ти всичко хвърля. Ай, май, леко. Направиш мурате с нея, ги ще признаеш. Добре, да по-годем да свърши срещна, не мога да тренираш. Но още ми отдай половина тренировка, че да ще държава вече. Съди си такова. Аз няма да пиша пасивно в трета част. Да види хубаво ли е пасива. И то с тренировчето. Сега тук трябва със задния крак да направи по ваши. Един гар не със задния крак по ваши трябва да направи. Задния крак не тъй! Ей! Чакай го още малко, финал на световно, чакай го! Пасивно с първа част, чудо! Да, чакай го финал на световно, чакай го още малко! Иди го задия крак в стомаха, стене! Не, не, че ти го ведо пазар, нищо, значи... Тек дал. Много нежно го пуска. Да го правя. Мене пъде ме приятно. Там бразилската е бъл. Мате! Голямо отношение, голямо въртане. Много бъркане. Отдох много. Флиртуем. Ти на колко килограма е? 8-5. И Влади на 8-5 ли? 7-7. А Хоркето? Хоркето тук. Добър ли? Аз съм виждал. Ще берядо и Хоркето чава. Ще бери Хоркето.